Здравейте, приятели, отново аз съм Невирот от Атраниум. Днес ще разгледаме темата скриминг вокали. Аз, когато се учи през 2010 година, бях обърнал всичко в интернет, как да се науча да крещя и да издавам ниски тонове, както в Death Metal-а. Днес ще ви покажа моите, аз как го правя. За целта, първо, допреди да стигнем до реалния скриминг вокал, например като този, примерно какво да кажем, примерно, САТАНА! Има много да тренираме, да се учим. Например, дишани. Когато се учих аз от Мелиса Крос, видеоклиповете на Мелиса Крос, Zen of Screaming, там има много упражнения. Например, напълвайте една чаша с вода, лягайте по гръб, но чашата оставате един пръст, един пръст преди ръба на чашата, оставате водата до там, фактически да не е пълна. Лягате по гръб и слагате бавно чашата на корема. Значи в началото е хубаво да я придържате с една ръка, защото може да падне и да ви измокри. Значи, когато се вдишва и издишва, нали си поемаме въздух, трябва чашата да не се разлива водата. Нали, това са вече много такива. Другия начин също е, взимате един молив, или химикал, и го слагаме така. Целта на това, на този молив е да се опитаме да прехвърлим звука над молива. Нали, въображавайки си, че има летва. Примерно за нашата цел, примерно това е молива. И то ни става значи за една седмица или две не може да се научите. Иска постоянно практика и учени. Пример, ако започнете примерно днес да се учите и се опитате да изкарате някакъв саунд блекаджийски вокал и ви заболи гърлото, хубаво е да спрете и да продължите на следващия ден или след 2-3 дена, хубаво е да не се пренатоварвате още от началото, защото за всеки това е като нещо ново и трябва да се научи, нали, да го прави безопасно за него. Защото ще ви дам един пример. На китарата, ако се скъса струна, или на барабана, но се скъса кожа, отиваш, купуваш нови и слагаш. Обаче, докато с гласните струни, там е много деликатна работа и трябва да си пазим гласа от наранявани или от загуба на глас. Най-елементарният начин за научаване на блек вокали: отпуснете гърлото, диафрагмата, нали, диафрагмата, отпуснете гърлото и просто натиснете с пръст диафрагмата.
Е, това е саунда, който ние търсим. Реално погледнато, когато примерно правим вокали, блекаджийски, трябва да имаме, трябва да използваме диафрагмата максимално. Ако не е тя, звука излиза нисък, неплътен, няма сила. И когато установих след може би месец и половина, че го правя правилно, нали, преди това също и съм гледал и по време на когато се учи доста клипове. И когато вече се научих, когато го правя, и усещате в гърлото, все едно има нещо, как да ви кажа, все едно нещо има като закачено и е така мърда вътре. И реално погледнато, аз когато го правя, даже на мен ми става приятно на самото гърло, не ме боли. И също е много важна и формата на устата и пространството. Например, ако пеем блекаджийски вокали, през цялото време устата трябва да е, повечето време да е отворена. Например, е така! Устата трябва да се отваря повече. Когато пеем примерно с детеджийски вокали, например, ей така! Даваме един O-shape или формата устните, нали, на устата в O-форма, не напълно отворена, в O-форма, и от тази форма се получава разлика в гласа. Също много важно, когато се учите, пийте също и много вода. Много вода. Водата просто помага на гласа. Един вид го успокоява. Също преди запис, или примерно ще пеете примерно блек или дед вокали. За дед вокалите при мен не е задължително да загрявам, обаче на блек вокалите трябва да загрея. Също, което съм забелязал при мен, притока на въздух при детеджийските вокали много бързо ми изчезва, защото самият тон е нисък, low scream, ако мога така да кажа, low scream, и върви въздуха повече върви, а докато при блекаджийските вокали там е друго, защото по-малко приток на въздух върви. Сега не знам, нали, за всеки дали е така, но аз казвам от моя гледна точка как е. И започнете днес и винаги да има до вас вода, не сок, не сок или бира, вода, защото в сока има захар и не е препоръчително. Може да пушите, да пиете без никакъв проблем. Друго. Друго. Загряването на гласните струни също е много важно. Сега в момента, дори на живо или
по време на запис спокойно мога да преливам от блекаджийски вокали в детаджийски. Блекаджийските вокали също се водят high speech, демек говорене на високо, което означава, че ако искаме да излезе нашия тон, примерно през ако искаме да излезе нашия тон, трябва примерно да кажем примерно да кажем и веднага се получава една корена разлика в изкок в гласа. Също стомах е много важен, в смисъл такъв, когато примерно се учим, примерно се опитваме, начините са няколко. Примерно имитираме куче. И от всяко едно идва като помпини от стомаха. Демек, стомаха изхвърля въздуха и когато диафрагмата подкрепи този звук, този тон, и се получава детаджийски вокал или блекаджийски. Друго, не съм вокален педагог, не знам дори в смисъл как да ви го обясна по-правилно. Всеки трябва да открие своя глас. Не задължително, че трябва да имитираш той и он или трети или пети. Трябва да всеки да си открие своя глас, неговия тон. Или, ако мога така да кажа. В това видео ще стартирам един проект, да го кажа. Заедно с вас, вътре ще направя и ще видите всички стъпки с създаването на блекаджийска песен, с барабани и такива разни вокали. И накрая ще видим крайния микс какъв ще е. Друго не се сещам. През цялото време трябва да пиете вода, докато се учите. И преди да почнете, винаги загрявайте. Това е много важно. Използвам днес момента за вокалната част, скриминг и детаджийски вокали, защото вкъщата няма никой, сам съм и спокойно мога да направя този туториал сега. Също през цялото време трябва да имате сопорт от диафрагмата. Сопорт или поддръжка от диафрагмата. Защото иначе без диафрагмата и това е. В смисъл, въздуха заминава. Той излиза силено, заминава. Няма ми продължителен тон. Също мученето също или ръмженето. Ръмженето е много, много сходен с блек и дед вокали. Например, и това е когато устата ни е затворен, но когато я отворим, сега ще видим разликата. И точно когато стигне този момент тона, и поне аз, когато го правих сега, усещам в гърлото, се има нещо закачено и е така, съм манда херца вътре. Нека да стартираме новия проект. Ще създам нова песен, ще кръстим
Къде е на български? Да му иба майката. Опа, извинявам се. Black Metal Tutorial. Black Metal Tutorial. Така. Окей. За целта, какво ни трябва? Това може да се направи във всяка една програма, която го правя в тази. Създаваме нов проект, празен. Кликаме и добави тракс. Айде де тракс. Избираме колко аудиоканала. Дали да са стерео или моно. За вокалите ни трябват моноканали, не стерео. Защото когато записваме с примерно един момент само. Моли да обърна другата камера, май няма да може. Това е нашия микрофон за запис на вокали. Това са студио мониторите, които с тях права крайния микс. Крайния микс. Което е и другата. Как се включват отзад. И това ни е микрофона. Пресонус, мисля, че беше HD 7 или нещо от сорта. Всичко е комплект с поп филтър, извинявам се. Така, стойка. Тази стойка не е от както типичните трипод, тя е долу с основа, която основата представлява желязна кръгла плоча. Да се върнем. Колко канала да направим? Добре, дай на китарата. Дори и стерео да направим канала, след това може да го обърнем в моно, това не е проблем. Колко трака? Два. След това пак добавяме на тракови. Колко трака? Примерно да кажем 6, 7, 8. Нека да са 8. Нека да са стерео. Ще ги кръстим. Барабани. Барабани. Така. Нека да им зададем. Значи как става маркирането? Маркирам първия канал. Натискам Shift и го държа и маркирам примерно барабани 1. И сега ще ми изберем какво да ми изберем, кой цвят да ми изберем. Нека да не е толкова изкрящ да взима очите, примерно кафяво. Ако нямате реални барабани, истински да кажа, има доста добри софтуери в момента. Много са, в смисъл, ако чукнете в интернет, може да намерите страшно много. Но аз ще направя така. Отиваме на инструмент и ще заредим КВЛ-та Drums. Така. Ето и тук може да направим ресайз на екрана. Малко програми като тази, малко програми има такава опция. И от програмата, от
тука, където outputs или демек изходи, маркираме и правим ето всички тези канали да са активни. И сега ще видим колко канала ни трябва. Един, значи всеки, примерно всеки един, примерно каса, сол барабан, томови, чинели трябва да са в отделни писти. Писти канали, както искате така ги наричайте. Така, колко са тука? Аре бе. 3, 4, 5, 6. Значи 6 канала ни трябва, не 8. Тогава тези двата ще ги изтрим. Remove Selected Tracks. Да. Тука избираме инструмент и избираме примерно бас друм, нали? Това е касата. След това снеер, нали? Сол барабан, първи тон, втори тон, тон 1, тон 2, тон 3 и ето веднага тук правим една папка, както обясних в предния видеоклип за папката. По-удобно е. И я кръстим. И я кръстим. Къде барабани папка. Барабани папка. Тъй като няма нищо в нея, затова не може да се отвори. Така. Какво правиш, бе? Така. Нека да за целта как може да се свири с тези барабани. Другия начин е с по и този начин да си пишете вие нотите. Но тъй като аз съм мързелив и си улеснявам работата, ще го пробвам да го запиша с... да запишем някакъв ритъм с нашия клавир. С моя клавир. Така. Видим сега. Включим USB-то. Да. Windows казва, че в момента се свърза устройство в компютъра. Даваме на Studio 1 опции Internal Devices. Даваме Reconnect. Окей. А че тази опция трябва да е... Не да видим нещо има ли. Има, но... Трябва да пуснем мониторите, така да кажем, я да видим. Добре, нека да запише някакъв ритъм.
сметка какво е нещо елементарно. А и също може да натиснем на запис. Супер лесен, елементарен ритъм. Ритъм, за който всеки може да го изсвири. Сега, колко е това? Нека да го направим дубликат. Да, защото съм на български и не ще да направя дубликат. Сега ще направиш, няма къде да видиш. Къде да направим копи на това, което сме го направили. Нещо от сорта. За целта ще използваме за китарите. Нека днеска да е друга програма, да не е Guitar Riga, да ни кажат само не я ползвам. Нека да използваме Amplitube 4. Да видим с нея работата. Трябва да зареди сега. То не е една работа. В нея съм си запазил, направил като сейф. Бъма, димек, бляк метал, много ясно. Какво да е? Нека да изберем едно. Така. И да оставим клавира на страна. Това кола тук. С нощи не съм се изпил. Хей. Ще запишем няколко неща набързо и даже ще запишем и вокали. Малко пушек за установка, за записване на блекаджийски истории. Много обичам блек, много влюбен съм в този стил. Включваме, това е жака от китарата. Включваме го директно в звуковата карта. Звуковата карта. Даваме тук на мониторинг, както на предния клип казах, копче, не е копче, бе, бутон е. Бутон. Е така. Ей. Да. Нека да намалим малко звука на програмата. Ще скъртиш мрака, веде. Нека да намалим мастера. Мастер. Да импровизираме. Къде ми е перцето, бе, дей? Аха. Тук е. Всичко е тук, просто е. Не свири някакъв отказ. Не знам. Да видим. Го измисля на момента. Няма да е това. Ето ни Black Metal.
Така, нека да говорим от начало, да чуем нашите тупани. Кого сега ще обажда ли някой? Тихо се чува. Нека да имам хуманай мастер гейн да го увеличим, защото е тихо. Върни. Нали, да не си играе да правя цяла песен, да ми отнеми сума ти време в нещо излишно. Я да видим китарата без... После ще заредим в този канал други инструменти, други усилватели, да видим. Даже не я чувам аз. Само програмата учи, че има сигнал от нея, но... Добре, както и да е. Нека да повторим този откъс още... Да го повторим още един път. А ако ми го даваш 19, 21, 23, дай ми го в секунди в реално време да тъй. Така. Да видим първо нашия метроном какво ще каже. Да, мисля, че става. Нека да се върнем. Тук ни е важен метронома, не толкова барабани. Тях може да ги преправим по всяко едно време. Важното е метронома да сме окей. Или микрофонията ще стане ли тук? А, той е зареден, бе. Хайде да го заредим един дисторшън. Метал дисторшън. Няма две, защото е нова версия. Трябва да е старо. Ей! Да намалим дисторшъна. Сега вече ще стане микрофонът. Да направим една проба преди запис. Много добре, ама много остро. Един без тебе. Аз да се върнем към мампа. Така. Да видим сега. Добре. Дава ми метронома. Чуваш ли се? Добре, чуваш се. Връща ми. И... Значи, китарата е стандартна настройка. Стандарт тунинг. Не е дроп ди, дроп си, глупости на търкалет. Стандартна. Дава ми на запис. Thank you.
Копираме това, което сме записали, поставяме го в другия канал, заравняваме ги, връщаме се към микса, ляв, дясен, наместим, копираме амплитуди 4 в другия канал, добавяме един FX бус, търсим ЕО 2. Добре. Така. Спрати до бус 1, до FX1, FX1. Се върнем пак назад. Да видим. Аха. Така, може да намали малко. Какво става сега тук? Я да видим. Снера нещо не го чувам. Я да видим пак. Тук става вече амбиент от KK опцията и микс. Нека да изключим тая китара за сега. Всичко само за туториала. Какво ни трябва? Два канала за вокалите, добави тракови, кали кръсти, крещение, не 8, 2, бе. Стерео, не имам с стерео, моно, окей. Сега трябва да включим микрофона в звуковата карта. Това е просто импровизация. Как да направим бързо и лесно Black песен. Това е нашия микрофон. И го включваме в звуковата карта. Но ако не натисна бутона на Phantom Power 48 V, няма да има сигнал от микрофона. Включваме. Така, 48 V. Тук може да намалим мониторите до 0. Ей! Да видим, чува ли се нещо? Само за импровизация. Чуваш ли я? Добре. Нека да ги намалим. Така, връщаме се. Тук.
Имам един вентилатор много модерен. Подложа нещо отзад, да се види телефона. Става ли нещо? Айде, де, кодо да подпра, да ни падаш. А така. Така, давай ми. Кодо да изпеем. Искам душата ти в нощта. И с някакви крясъци. Или, примерно, искам душата ти. Не. Гората зове душата ти. Да, това става. Пускаме на запис. Но за целта, аз когато записвам вокали, искам да си чувам гласа. Така, сега ще включим слушалките на звуковата карта. Така. Да видим. Да изберем опции, къде изберем малко сампли си, да няма гората зове душата ти. Гората зове душата ти. Видим какво се получи. Даваме на бак. Да видим. Гората! Бре! Зове! Душата ти! В повечето много хора се питат и ме питат, че моите вокали са много хай. Много хай. Може би с времето така съм свикнал да ги изпълнявам. Но това стана като импровизация, много добре, хареса ми. Вокалите са уникални. С един реверб и ще стане мазъл. А да видим се пак. Зове душата ти! Душата ти! Бро! Гората зове душата ти! Сега тук ще направим следното. Това не е задължително в началото да... Аз го махам, че някой път има... Примерно докато записвам, примерно пуша и се чува от вейп устрой, се чува и затова го спирам, го махам, да дадем копи, постави, може тук да ги с малко разминаване.
това разминаване на двата файла придават като естествен като естествен реверб. ADD FX канал, как да го кръстим? Вокали, айде, как? Вокали, нека да добавим, нека да напишем реверб. О, то на български бе, ти затова не вадиш такова. Реверб. Аз ще ви покажа един реверб, който е free. Е този Tower Reverb. И много е добър. Аз с този Tower Reverb 2 записах албума за моята родина. Да. Така, да видим сега такт на вокалите, да ги закачим, такт на вокалите, няма да видим сега, това нека да сиди на екрана. Да намалим малко. Да видим пак. Душата ти! Да, но тук да запишем и то откъс на барабаните. Гитарата доближим да станеш. Добре сега, къде ти е проблем? Бе отначало, бе! Къде е откъса? Е тука. Аха. Сега що оправим? Ура!
Айде сега да направим запис на барабаните. Къде ми е кафето, бе? Душата ти! След като запишем, се запишат барабаните, ще добавим еквилайзери в тях ефекти и надявам се, ще станат с по-добро звучение. Добре, дай бак, ай са ти мълчи, не са чувай. Сега ще направим една луп секция, е така. И... Мяко става за импровизация, не на кефи. Не 4 бе, 3 бе. И... Райт. Краш. И... Многоточа, що ти можеш. Нека да идим, къде да идим... Ти Ракс имат много, много яки неща имат. Classic EQ, EQ Equalizer. Какво има тука? Много програми са и някой път не мога да ги запомна и трябва всеки път да отварям да е гледам. А, Punchy Drums. Е да видим това. Е, това ми трябва. Томс Кик. Така. Сега тази програма я копираме във всеки един канал. Това е снеер или соло барабан. Пей ми на ухо ми пей! Снеер. Томовики.
Сега ще направим и да се чува яко. И барабаните да се чуват яко. Нека да е класик EQ. Няма да е това. Пънчи друмс. Сега да свържим, да изпратим всички барабани към този канал. Бус едно. Не да видим как ще се получи. Много високи бе, де. Много ниски бе. Надявам се, че ви е харесало и ви е било приятно. До следващия път.